Здравейте с поредните въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща, скъпи приятели. Започвам с въпрос на Калоян Колев, който се интересува от това какво да очакваме от новите пилоти във Формула 1 през 2023 година. Дебютантите реално са двама, Оскар Пиастри и Логан Сърджент. В някаква степен Ник де Ври също е пилот, който е нов титуляр във Формула 1. Разбира се, с огромен интерес в най-голяма степен ще се следи представането на Оскар Пиастри, тъй като спомняте си споровете за неговите ангажименти през миналата година и естествено факта, че той все пак е в един доста силен отбор на Макларен, който е в процес на преустройство, на развитие. Миналата година бе особено добра, но този сезон се очаква отново да бъде направена стъпка напред. Към края на годината вече може би ще заработи нови аеродинамичен тунел. Постепенно трябва отново екипа да се върне там, където беше преди години. Така че неговото участие в някаква степен ще бъде следено под лупа и той пряко ще бъде сравняван с един също толкова млад и изключително талантлив пилот, какъвто е Ландо Норис. Нека да видим какво ще е представенето, но честно казано, аз не мисля, че той ще бъде толкова ярка звезда, колкото мнозина очакват да бъде. Просто е много трудна адаптацията винаги във Формула 1. Макларан, поне в последните две години, беше много труден за каране автомобил, много различен за каране автомобил. Дали той ще успее да се адаптира към тази кола, която пак ще бъде и променена, трудно ми е да отговоря. Андрея Зайдъл вече не е начело на отбора, което също е фактор, който може да играе някаква роля в представянето му, защото в крайна сметка Зайдъл е човек с огромен опит и много по-лесно можеше да приеме, да помогне на един млад пилот в неговото развитие, отколкото това, което те първа предстои на Пиастри. Според мен най-силно от тримата отново ще се представи Ник де Ври, защото той в така начина, по който се изяви вече във Формула 1, показа изключителния си потенциал, талант и възможности. Те просто бяха пренебрегнати в миналото. Окей, стана шампион във Формула 1, разбира се, направи много силни представяния в по-малките формули, но нямаше средствата, нямаше връзките, нямаше цялата необходима, как да кажа, подкрепа, за да стигне до Формула 1 по-рано. Сега обаче с натрупани опит си мисля, че той наистина ще бъде изключително силен пилот и мнозина смята дори, че той ще бъде водещия пилот в Алфа Таури и ще измести също много талантливия, но непостоянен, труден в комуникацията Юки Цунода. Така че от него очаквам още по-силно, по-стабилно, по-добро представяне. Що се отнася до последния Логан Сърджент в Уилямс, там не мисля, че ще има също някаква, кой знае колко ярка изява. По-скоро той ще остане в някаква степен в сянката на Алекс Албън, на трупал опит. Алекс е също много талантлив, много силен пилот. Уилямс на свой ред е в трансформация. Факта, че американец просто ще фокусира повече медийно внимание, спонсорско влияние, внимание и влияние върху отбора, така че не мисля, че от него можем да очакваме нещо, кой знае какво. Да видим, все пак никога не можем да сме сигурни преди сезона, дори да е започна, преди да видим и разпределението на силите при автомобилите. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.